Доброто се посвети у нас в 8 сутринта. Група за лихварство, бързи кредити и изнудване е задържана от антимафиотите и спецпрокуратурата. Според наши източници, за 24 часа са задържани над 70 души. Повечето се разпитват като свидетели от разследващи в ГДБОП. Групата е наблюдавана дълго време с специални разузнавателни средства. През последните две седмици са работили по купуването на над 7000 гласа за предстоящите в неделя избори. Мерките срещу епидемията у нас ще се разхлабват постепенно. От днес отварят заведенията за хранене и развлечение в откритите им площи с позволено работно време от 6 сутринта до 23 часа. Част от собствениците обаче няма да отворят. Според тях разходите не оправдават очакваните приходи, защото все още е студено. Настояват мерките в помощ на бизнеса да бъдат удължени. Разходи, свързани с наем, с персонал. А ние ще работим само с градина в това време, което са почти никакви доходи, да се очаква аз да посрещна всички тези разходи, както си е нормално. Най-малкото, което трябва да се продължат програмите, които са били до момента, като ако първо не трябва, ако трябва фирмата да може да се прецени да отвори или не, дали и да се продължи програма за пазиме или също за оборотен капитал. Успях да съхраня всичкия си персонал. Беше трудно, но да, успях да се съхраня персонал. След края на пролетната ваканция от 12 април учениците се връщат в класните стаи по изготвен график от Образователното министерство. Датите на пролетната ваканция остават без промяна. Това означава, че 1 и 2 април няма да са част от ваканцията. В тези дни учениците ще учат онлайн. Пролетната ваканция за учениците от 1 до 11 клас остава от 3 до 11 април включително. За 12 клас ваканцията ще от 8 до 11 април. След ваканцията присъствено ще се обучават отделни класове по определен график. И към данните на един информационен портал, 4207 са новите случаи на коронавирус у нас, при направени 17947 теста през изтеклото денонощие. Положителните проби са 23% от изследваните. Нужда от болнично лечение имат 10093 души, 772 са в интензивни отделения. Починали за денонощието са 129, излекувани са 3869 души. Над 13700 са поставените ваксини през последното денонощие. Общи брой на поставените дози у нас е вече 472443. Пълно затваряне е на Франция за Великден. Френският президент обяви нови ограничения, които засягат цялата страна и влизат в сила от 3 април. Вечерният час ще действа от 19 часа. Разрешено е движението в радиус от 10 км около дома. Всички търговски обекти, които не продават стоки от първа необходимост, ще бъдат затворени. След Великден училищата ще бъдат затворени 4 седмици за малките класове и 3 за големите. Надеждите на френския президент са от месец май постепенно да започне отварянето на културния сектор. Мексико съживява туризма с разходки за наблюдение на китове. Властите решиха да се възползват от атрактивните гледки на мигриращите морски бозайници, за да върнат туристите. Наблюдението на китове беше забранено няколко месеца, но с намаляването на броя на заразените, груповите екскурзии с корабчета край северните брегове на страната са подновени. Заради необходимостта от спазване на дистанция, броят на туристите на борда е намален наполовина. От началото на 20 век сивият кит е застрашен вид. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение.